Тяхното изпълнение се превърна в вдъхновение за мнозина. Нетърпелива съм да разбера какво са подготвили днес, но преди това, кои са Street Workout. Здравейте, ние сме Street Workout България. Аз съм Пламен Тодоров. Аз съм Иван Велинов. Ние участваме в България Търси талант с една единствена цел – да разпространиме стрит воркаута в България, да стане по-популярен, хората да живеят по-здравословен начин на живот. Страшни неща ли ще видим или не? За някои са страшни, за някои не. България Търси талант се представихме доста добре, предвид, че всеки е от различно място. За да репетираме заедно, хората пътуват много, идват от различни градове. От Чепелари има, от Русе, от Вакарел има. Но в крайна сметка намираме сила да го направим и да го направим така, както трябва. Това участие определено ни споти като отбор. Преди приятели сме били, но нещата са седели малко по-различно. В групата се чувствам страхотно, защото все пак съм единствено момиче, най-маничка съм и най-много ми обръща внимание следователно. Имам мозоли на всичките ръце. Не виждам нещо лошо в това дама да има мозоли. Все пак това е знак, че тя се трудила, за да направи нещо. Ръцете ми са много по-големи, което стряскат доста момчета. Много от вас показаха впечатляващи индивидуални умения, но ансамбъл ви е куц. Определено работим върху забележките, които са ни казали. Опитваме се да ги коригираме. Този път няма да има хаос. Ще има сюжет, драматургия. Готвили сме нещо драматично и много грандиозно, което ще се хареса на аудиторията. Основната философия на Street Workout е никога не се предавай, целта оправдава средствата.
Дами и господа, вашите аплодисменти. Прекрасни сте. Аз сега ще се намърдам в центъра, защото толкова много голи мъже. Мръднете малко. Упс, вие сте облечени, ама той изглежда като гол на екрана, нали разбираш? Много прекрасно изпълнение. Малко странно изглеждате отблизо, но ще трябва да говоря с вас. С кой да си избера? С теб, например. С него ли? Добре, щом така си казал, заповядай се ми. Дръж микрофона с този трицепс. Бицепс. Бицепс. Аз гледах трицепса, извинявай. Добре. Аз ги знам тези неща, внимавай много. Уникално изпълнение беше това, което видяхме преди малко, но аз нямам търпение да попитам кой от вас е Георги. Кой е Георги? Не съм Георги. Чакай сега, кой си последно? Аз също съм Георги, но... Ма вие всички сте с руси перуки, не може да разберете кой е Георги. Да излезе Георги е тук малко по-напред. Къде е Георги? Ето го, Георги. Георги, заповядай, ето тук е така леко пред мен. Така. А ти забрави, че си Георги ли? Нормално е. Тези неща са много трудни, дами и господа. Искам само да ви кажа, че Георги се яви като индивидуален участник по време на кастингите, но падна лошо, изплаши ни, но вече е добре, слава Богу. Аплодисменти за него. Сега обаче още по-бурни аплодисменти, защото момчетата от Street Workout бяха така добри и го приеха в своята група в рамките на България търси талант. И те се здобиха с нов член и с нов приятел, за което им казваме браво, разбира се. Георги, между другото, разбрах, сега ние продължаваме с изненадите. Вие не очаквате това, което аз ще го попитам, но разбрах, че имаш да казваш нещо на кмета на Девин. Би ли го казал нещото на кмета на Девин? На микрофона. Дигни бицепса. Да кажа, че да много е гледал това и да направи лостове в Девин. Имаме обращение към кмета на Девин. Това момче, което се казва Георги, иска от кмета да бъдат направени лостове, за да се случва ето това нещо в Девин по същия начин. Много ти благодаря. Между другото, ще се обадим лично, ама той така или иначе го гледа, така че всичко е наред. Не се притеснявай, това ще бъде направено. Сега, обръщам се директно към журито. Ваня, по-точно към теб. Street Workout бяха една от танцовите групи, които танцови, нали, не знам точно как да нарека. Не дей, нали? В смисъл, добре, ще внимавам. Но сега бяхте, между другото. Сега бяхте. Това, което ти каза по време на кастингите, беше, че на тях им липсва шоу. Сега какво смяташ за това изпълнение, което току-що се случи на сцената? Разликата е от тук до небето. Просто не мога да сравня онова, което видях тогава и това, което виждам сега в момента. Като че се пренесах в Сизър Палас. Пак Лас Вегас. Да не кажете това, онова, че не съм го споменала. Може ли да дойдете малко по-момент, така че ми липсвате? Извинявайте, аз малко да се подреда, защото... Страхотни сте, като аз в същото време. Мария, мога ли да се изкажа? Може да, извинявай, аз трябва да ги събера малко. Все пак извинявай, нали? Ма то бицепси много, аз се развълнувах. Слушаме те. Просто искам да кажа, че стрит workout е нещо много хубаво за младите, като в същото време е нещо много опасно. Искам да кажа, че това момче, което падна, е като знак за това, че младите трябва да са много внимателни. И когато се инсталират тези лостове в Девин, нали Девин беше, да внимават, нали, защото това не е шега работа. Да, то за това има практика. Георги ще се постарае, нали? Да. Обещаваш ли пред цяла България сега? Супер, значи вече сме спокойни. Искам да попитам, Любо, защо се смееш? Искам да коментираш. Казах ми миналия път, и то е много подходящо да му го припомня сега, когато са така антично облечени. Да. Думите на Аристотел, че много ненужни хора има в Атина, но най-ненужни са гимнастиците. Това са истински думи. Но това изречение вие сте останало в крайна страхотно сметка. И направихте изключително готина хореография. Много даже приличаше не толкова на Сизър Палас, колкото на Цирк дю Солей. Имаше много хубави неща в това, което направихте. Много съм впечатлен. Наистина, ваша си е хореографията. Вие си го измислихте. Имаше логика, имаше античен сюжет. Една жена в цялата коч компаниите накрая обесиха. Това е типично за древногръцката драма. Тоест, наистина, много добре ви се получи. Аз съм впечатлен. Бях скептичен и не мислих, че ще покажете кой знае какво повече от преди, но браво, браво. Сил, да те попитам и те. Всъщност, като продължение на мисълта на Любо, искам да кажа, че най-трудната задача в това шоу «България търси талант», всъщност на мен ми се струва, че ще бъде за онези групи или участници, които са стъпили здраво на спорта и искат да го превърнат в изкуство. Това е най-сложната задача и тези момчета и момиче ни показаха, че това може да се случи от раз. Те го правят. Имам само една малка забележка.
не успяхте да влезете напълно в ролята си. И то през цялото време на мен поне ми личеше. Това, което виждах, лицата ви не играеха. Сякаш излъчвахте повече сила и мощ на кастингите. А моля ти се, те са с златни перуки. Как си играе с златни перуки? Не А знам, сега но съгласен ли си? трудно се Кажи, влиза че... в роля, Кажи, актьорите съгласен ще ли си кажат. с Сесил? Видя ли актьорска игра? Златната перука, знаете ли как играе? Искаме да го видим това. Другия път обещаваш ли? Бе, Сил. Виждам, Съгласен ли си, Баня, Асен? всичко виждам. Пичове, жестоки сте. Ама благодаря ти. Прекрасен си. Страхотно. И аз смятам, че въобще не трябва да се играе, когато сте облечени и гримирани по този начин. Лицата ви не трябва да излъчат абсолютно нищо, точно както го правихте. О, как стана? Една лека таемница в моето прекрасно жури. Добре, съгласни сме с теб. Искаш ли да добавиш още нещо, да не те прекъсвам? Не знам дали си давате сметка, но вие наистина превърнахте спорта в изкуство тази вечер. За една минута. Много обичам така. Ако сте любители на уличния фитнес, може да подкрепите Street Workout с СМС на телефон 19631 за абонати на MTEL Global Viva.com или да се обадите на номер 090163 Линиите за гласуване са отворени и ще останат така до четвъртък. Дайте своят глас на официалната страница на шоуто talant.btv.bg. Там е безплатно, но имате право само на 3 гласа. Не забравяйте за всеки концерт при това. Много ви благодаря за това участие. Вашите аплодисменти. Какво искате да кажете? Бързо, само нещо мъничко. Да, бързо. Само искаме да благодариме на Мако за помощта, която ни Благодарим на Мако. Прекрасен си, Мако. Наистина ти благодарим. Заповядайте. Добре, благодаря ти. Заповядайте. Наистина, аплодисменти са специално за вас.